Когато държавата е акумулирала такъв огромен ресурс в този проект, безспорно трябва да се предприемат действия, които да дадат възможност част от този ресурс да бъде възстановен, а защо не и целият ресурс и съответно и с някаква печалба, а защо не и такъв да бъде придобит такъв актив, който да ни даде възможност и да черпим съответни изгоди от него. Поради тази причина, това, което ние смятаме, че трябва да се направи, тъй като държавата не разполага с ресурс, който да й даде възможност да реализира този проект сама, тук все пак са необходими средства, които са в размер на малко над 20 милиарда лева. Поради тази причина ние искаме да направим опит всички активи, всички пасиви във връзка с проекта Белене да бъдат обособени в отделна проектна компания. Тази проектна компания да бъде приватизирана по реда на закона за приватизация и следприватизационен контрол. И съответно, да, ако има инвеститор, това означава, че този проект е икономически жизнеспособен и той ще се реализира и ще има съответно ефект от неговата реализация. Ако не успеем да реализираме проекта по този ред, то тогава ще се търси друга възможност за реализация на това оборудване. Може би ще се мисли в посока реализация на седми блок на АЕЦ Козлодуй, така че тези два реактора, които ние имаме в момента, да могат да бъдат използвани наистина по най-добрия начин. Не бива да повтаряме грешките на предишни правителства. Знаете, че на площадката на АЕЦ Белене и в момента стоят части от така нареченото старо оборудване за проекта Белене. Не бива да допускаме повече подобно нещо. Има ли вече потенциални инвеститори? В рамките на предишния ни мандат ние водихме разговор с определени компании, които така заявяват такъв интерес, но сами разбирате, че най-добрият начин за да проверим доколко този интерес е реален е да се проведе една публична, прозрачна процедура, в рамките на която всеки един инвеститор ще заяви своя интерес и ние, разбира се, ще изберем този, който дава най-добри условия и който отговаря в пълна степен на изискванията, които ние ще поставим.